7 януари 2016 година, Бургас. Поздравяваме като християни в днешния ден свети Йоан Кръстител и духовната личителка Иванка Младенова, която има имен ден, и всички приятели от светлината да бдят над нея и нашата прекрасна родина. С поклон и уважение, Невена и Еленка. Благодарим. Това, за което сега душата, в която всеки един поставя чистотата и интерположителната мисъл, за да може да достигне онзи пост, върху който чистотата в мисълта се изгражда като духовен пост на всички интерпостоянни кодове на тази земя. Сега, когато всемировата зона се намира в път, по който човек констатира, че живота, в който се вселяват техните души, и доброто, в което трябва да извисяват всички чувства, за да достигнат онзи пост, върху който надали тази светлина, която се получава, им дава достоинство и пътя, по който вървят, е достатъчно извисен. Аз констатирам, че тази светлина, в която народите в земята не могат да стигнат до консенсус и винаги поставят някаква жадна мъст над себе си, за да достигнат нещо, върху което не са дали труд. Аз съм светлина и моля всички онези, които констатират, че светът е чистотата на земята и там, където има съдружие, човек може да създаде нов път и нова дружба. Аз постоянно моля всички онези, които контактуват между себе си и дават връх на всички извисени мисли, да постигнат онзи духовен пост не само за себе си, но и на народа, в който служат. Аз давам светлина на всички човешки създания и умолявам онези, които почитат моя празник и дават път на себе си, да могат да достигнат в брака, съюз, да бъдат чисти в мислите си и да дават нов подтик на собствената си душа, да може да бъде праведна. Ние всички от светлината закрилим вашия народ. Ние всички постоянно молим онези същества, които не са в контакт с нас, да се осъзнаят, но не винаги светлината има правото да бъде на първо място. Много човешки създания са упорити и се борят против светлината, защото алчността е на първо място. Моля, Слънце, дай на този народ топлина, стопли душата им и им покажи, че без Слънце няма живот. А аз така желая народа, в който днес правдата не е на първо място, да има мир, да има любов и добър живот. Ти, че до сега, когато почиташ моя празник и ми даваш лъч, в който всички извисени сили да помогнат на контакта с
пазителската мисъл на Иванка, която постоянно желае всички човешки същества да живеят в мир и да им дава от своята любов, за да постигнат онова, за което я умоляват. И нека сега тази молба, която се изпраща в извисените сфери на Бога, който е в сърцето на всички човешки души и им дава вяра да могат да правят само добро и желанието им да бъде в права посока. Аз желая на Иванка мир в душата й, съществуванието, което тя поставя на земята, да бъде дълго и вярата, която постоянно вълнува душата й, да бъде силна и да дава пост на всички, които я молят. Ти, чедо, бъди в живота, в който си поставила за цел да изживееш, и нека тази любов към човеците да бъде до края. Нека тези молби, които изпращаш и даваш като знак на умоление към висшите сили, да бъдат интензивни, и нека твоята стъпка, в която стоиш, да бъде дълга и вечна. Нека тези, за които молиш, да нямат обсебвани, да не са пияници, да са добри хора. Всичко това, за което молиш, да е ефективно. Бъди дълго в живота и знай, че ние подкрепяме твоя дълг и твоята работа, защото това, което правиш ти, е много рядко. Бъди така силна и знай, че ние подкрепяме всички твои инициативи и няма да те оставим да бъдеш задължена към някой, който иска да те напакости. Никой няма право да просегне към тебе и да отнеме една малка частица. Няма да позволим това. Ние бдим на твоята душа и на твоята работа. Нека думът, в който ти живееш, да има мир. Нека всички твои членове от семейството да живеете в задруга, както до сега, и нека няма път, по който да няма правда. Ние обичаме работата ти и твоята душа, защото разбираме на какво си поставила живота си. Бъди здрава и дълголетието, в което те очаква, да няма проблеми. Знай, че аз, онзи Йоан, който съм кръстил Христос, никога няма да позволя нещо да се случи за теб в работата ти. Знай, че тя е правда, това е истина, това е копнежа на твоята душа и доброто, в което ти служиш, е правдата, истината, дадена от Бог. Аз притежавам светлина и те обвивам в днешния ден, защото е празник не само за мен, за теб и за всички онези, които имат това име. Бъдете всички живи и здрави. Аз ви благославям и ви давам светлина, за да умеете да опазите честта на името си, да бъдете силни в живота и вярата, която носите, да бъде достатъчно силна, да може да преодолява всички трудности и така до края, докато Бог не пожелае да ви достави още светлина, за да бъдете още по-силни и още по-компетентни в живота. Аз желая връзката между тебе и небесата да бъде още по-силна. Нека тази сила, която притежаваш, да се утрои, защото копнежът ти да бъдеш вярна на Бога е в твоята душа. Слава на Бога, който е създал такава личност, да умее да контактува, да дава сила, да люби всички човешки същества и най-накрая почтенност да бъде корена на твоя живот. Съмнявам се, че всички същества на земята имат твоята воля. Бъди добра, бъди силна и знай, че аз, Йоан Кръстител, бдя на тебе, не само защото имаме името, но защото сме в светлината и раздаваме светлина. Амин. Амин.